Добър ви ден, приятели! И на нас не се вярва, но 300 утрини ние сме вече все заедно. Утрините стават много повече от 300, а във всяка от тях желанието на Величко Скорчев е едно. Сутрин да се събуждат с усмивка. В началото на предаването се усмилих да ви поздравя с една песен. Такова нещо никога не съм правил, надявам се ми никога да не го направя. Здравей, как си, приятелко? Как добре ли я караш? Още ли виждаш в съня си своя град? А години по-късно не спира да търси добрия ден. Добрата дума, добрия съсед. И доброто у човека. Мисля си, че както има болница за душевно болни, трябва да има болници или заведения за духовно болни. Защото станаха много. А Величко Скорчев изглежда беше открил най-точното лекарство за душевност. Аз много трудно мога да мразя, защото съм обграден с обич. От това по-хубаво има ли? Няма.